Хора, съм запрям и днес ще реда купчето на Рубик. И то вече е разбъркано, но пак ще го разбъркам, за да е честно, без да гледам. Окей, мисля, че вече е достатъчно. И чакай да го разгледам. И съм окей. Значи вика 3, 2, 1. Оп. И почна таймера. Просто сега трябва да го направя. Да виждате ясно как го реда. Окей. Да го настроя. И... Аз съм се затрудних. И ето хора, 2 минути 18 секунди. Ако чакайте малко. 2 минути 18 секунди. Обаче аз го спрях 2 секунди по-рано, което технически е 2 минути и 16 секунди. Рекорд от миналата година. И ще ви кажа чао и до нови срещи.